Здравейте, сестри и братя. Някой ще каже, ама не съм ти сестра, ама не съм ти брат. Фактът е много прост. Ние всички идваме от един баща и една майка. Адам и Ева. Първият човек, създаден, сътворен на земята, е Адам. Може би вече знаете това нещо, но от реброто на Адам Господ Исус сътвори Ева. Така че всички практически се оказва, че сме братя и сестри. Добре. Днеска искам да поговорим още малко за това, което се случва в света. Миналия път поговорихме, но днес ще поговоря пак по този въпрос. И каква би могла или каква е нашата надежда във връзка с тези събития? По простата причина, брати и сестри, че действително много сериозни събития се случват в света и не личи да са добри. Може би наблюдавате до някъде това, което става. Може би следите източници, аз следя доста източници и сте наясно, че действително и в България, и в света идват много сериозни икономически на първо място проблеми, но също така след икономическите проблеми идват и по-сериозни, идват войните. В такъв случай можем ли ние нещо да променим? Например, аз мога ли да променя нещо в този свят, така както бих искал да бъде? Аз бих искал да има мир, бих искал хората да се обичат, бих искал да има добри взаимоотношения между родители и деца, между деца и родители, и между брати и сестри, между брати и братя и изобщо между всички хора. Мога ли аз това нещо да го променя? Практически някой ще каже, не е възможно, друг може да мисли, че е възможно, но нека опита, бих се радвал, ако някой може да го промени. Но това, което евентуално мога да променя, е да променя себе си, да променя моят характер. Вижте, Библията казва нещо много важно. В момента ми е припомнено. Мъдрият вижда, че бурята идва и се подготвя. Безумният вижда, че бурята идва, но не прави нищо и бурята го завлича. Съответно, това е много голям проблем за тези, които не искат да бъдат разумни. И така, виждаме много добре, че всичко в света върви все по-бързо към войните. Миналия път обясних, че това, което пише в в Исус, в Матей, което казва Исус в Матей 24 глава, действително се изпълнява пред очите ни. И така, какво е това, което аз бих могъл да променя? Както казах, бих могъл да променя себе си. Бих могъл да работя над своя собствен характер. В смисъл какъв? Да се старая да не върша нищо зло. Да се старая да бъда одобрен от Бога човек. По принцип, не е лесно човек да се бори с себе си, но трябва да опита. Още преди да стана вярващ човек, аз разбрах нещо много важно. Много лесно е ние, човеците, да направим нещо зло и много трудно е да се въздържим да не го направим. Както казва Исус на първия човек, роден от Адам и Ева, на Каин, който уби брат си Авел, преди да го уби още, Исус му каза, погледна и Каин беше ядосан на брат си и Каин гледаше с недобро око на брата си Авел. Исус разбра това нещо и му каза, злото стои на вратата и към тебе се стреми, но ти трябва да го владееш. Вижте, брати и сестри, с други думи, злото в света съществува, няма какво да се заблуждаваме. Зло е, когато те нападат, когато те обиждат, зло още повече, когато искат да те убият и така нататък. Когато убиват хора, това е много зло, разбира се.
Но казва, ти трябва да го владееш. Съответно, излиза, че ние, човеците, можем да владеем това зло. Днес представих една картинка, която показваше земното кълбо и една лампа до него, една кружка, която светеше. И пишеше там на картинката Исус е светлината на света. Един брат ме попита, зададе ми въпрос тогава, коя е тъмнината. Дяволът не е тъмнината. Да, той е прав. Тъмнината са нашите зли дела. Нашите злини. С това е с което ние трябва да се борим. С други думи, това, което ние би трябвало да можем да променим, е именно нашият характер. На това трябва да работим постоянно и всеки ден. Защото много лесно, отново, е да направим да извършим нещо зло и е много трудно да се въздържим да не го извършим. Някой ни засякал на пътя, на улицата. Караме автомобила си, някой ни засякал. Веднага сме готови, едва ли не, да го блъснем или кой знае какво да направим. Не бива. Някой ни казва някоя лоша дума. Моментално сме готови, дето се казва, да го нападнем и така нататък. Не бива. Не бива. Просто трябва да работим над своя собствен характер. Както казах, ще правя от време на време тези предавания на TikTok за нашият, за моят, за българският народ. Аз съм пастор в Българска църква, църква на Господ Исус Христос за България. Както виждате, тук виждате, ние сме църквата на библейските християни, регистрирана църква, затова сложих логото на нашата църква тук, за да е ясно кои сме. И това е, което аз се опитвам да правя за нашият народ. Да покажа чрез самата Библия как стоят нещата в случая. В случая говоря на български език и ако видя от тези предавания, че има българи, които се интересуват поне да чуят нещо важно, ще продължавам на български, ако не, ще променя и ще преказвам на английски език, защото английската аудитория е много активна, докато българската, за съжаление, никак не е активна, не се интересува да чуе някои важни неща за тяхното лично спасение, за техния личен живот. С няколко думи искам да ви обясня това, което става в момента в света. Знаете за войната в Иран? Това вече приближаваме 70 дена, откакто тази война започна и няма да приключи скоро. Очаква се още атаки от двете страни, още нападения, но основното нещо, което трябва да знаете, че петролът в света намалява. Тоест, това означава, че бензина, дизелът, самолетното гориво действително ще бъдат все по-недостъпни. Вече може би знаете, тук в Америка, аз съм в Америка, една голяма, сравнително не много малка, бих казал, голяма компания самолетна фалира. Това е Spirit Airlines. 17 000 души загубиха работата си. Много е трудно в момента да се намира ново работно място, да се намери и така нататък, къде да работи човек. Тези хора са взели заеми, тези хора имат да изплащат автомобили, къщи и така нататък, имат нужда от храна и всичко останало за семейството си. Става много труден е този въпрос, става много трудно за тези хора. Но знаете, може би, че в Германия, германската компания Lufthansa прекратява над 20 000 полета, които са по-краткотрайни полети и така нататък, вътрешни полети и някои други неща. Но това не е края, брати и сестри. Наблюдавам някои хора, които обичат да пътуват насам натам и казват, отказаха ми билетите, бях платил или платил за самолетни билети, върнаха ми парите, някой път е много трудно да се върнат дори парите и така нататък. Полета беше отменен, сега трябва да видим как ще пътуваме до там или как ще се върнем обратно еди къде си и така нататък. Тези неща ще зачестяват. Има едно такова положение, трябва да знаете, че когато дизелът изчезне или намалее до толкова, че не може да се зареди по бензиностанциите и така нататък, то тогава транспорта спира, защото камионите се движат с дизел, корабите се движат на дизел, влаковете се движат на дизел, някои влакове се движат, товарните специално се движат на дизел, т.е. снабдяването спира. Какво показва това? Това показва, че ще изчезнат стоките от първа, дори ако щете и втора необходимост от магазините. Съответно, много кораби, риболовни кораби спират, поради същата причина, че се движат на дизел. Нещата се задълбочават, брати и сестри.
Днеска научих, това го знаех предварително, бях слушал и други икономисти, но днеска се потвърди, че според официални данни резервите на самата Америка ще приключат, резервите от петрол става въпрос, защото Америка има много големи резерви от петрол, това се нарича стратегическия резерв, но ще приключат някъде през юли месец. Какво означава това? След това няма да има бензин, няма да има дизел по бензиностанциите. Съответно няма да има и самолетно гориво, керосин. Това, отново напомням, означава много голям срив в целия свят. Но не това е също края на проблема. По простата причина, че ако не знаете да ви кажа, през Ормузския или Хормузския пролив преминават от порядъка на 30% от изкуствените торове на света. Според статистика, очаква се някъде около 50% от фармерите в Америка да фалират, поради простата причина, че не могат да си позволят да купят дизел и изкуствени торове. Това означава глад, сестри и братя, а Организацията на Обединените нации казва, че 45 милиона ще бъдат в света, 45 милиона, не говорим за хиляди или десетки хиляди или стотици хиляди, милиони, ще бъдат застрашени от гладна смърт. Нещата се движат все по-бързо към все по-лошо. Във връзка с това отново се явява въпроса какво можем да направим ние човеците. Библията ни казва това нещо, аз съм написал това, което се случва днес, описано в Библията, трябва просто да я четем. От Битие до Откровение, отново и отново, за да разберем какво е това, което ние трябва да правим, ако желаем да живеем, да достигнем до вечния живот и да живеем вечно във вечно щастие. Нещо, което може би не знаете, това ще бъде записано между другото и още веднъж искам да напомня. Ще бъде записано и разпространено навсякъде, но искам още веднъж да напомня. Ако българският народ не се интересува от това, което го чака, от съдбата си, ако хората не хаят за това, което идва и не разбират това, което ще им се случи, то тогава ще започна да говоря на английски, защото целият свят почти говори английски език. Насякъде се говори английски език и много хора ще дойдат да слушат. В края на краищата моята цел е да дам надежда на хората, защото практически, сестри и братя, без надежда, какво е човекът? Ако нямаме надежда, че утре ще се събудим отново, ще станем от леглата, то тогава на къде отиваме? Ако нямаме надежда, че когато работим за някоя компания, за някоя голяма фирма, че ще ни бъде платено, то защо да работим? Разбираме ли? Без надеждата ние сме изгубени. Ако нямаме надежда в Бога, ние сме самостоятелни и ние сме изгубени. Какво ни казва това нещо? Братя и сестри, нека да сме наясно. Това са много сериозни неща. Надеждата е основното нещо, което крепи всички човеци, в една или друга форма е надеждата и ние всички фактически чрез надеждата минаваме и живеем напред. Само да спра, не съобразих. Благодаря, спрях в момента музиката допълнително, за да не смущава никого. И така, това, което исках да кажа, че ще се увеличава глада в света, съответно, когато се увеличава гладът, се увеличават и престъпленията. Нека да сме наясно. Когато икономиките се сриват, се увеличават също престъпленията. Нека да сме наясно. И така, след като всички тези неща ги виждаме вече и не можем да ги отречем, то тогава за каква надежда бихме могли да имаме? Надеждата, както казах, идва специално надеждата, която ние, християните, имаме, идва от четенето на Библията. От Битие до Откровение. Това е, което е изключително важно. Когато ние четем Библията, разбираме, че всеки, който се е родил, ще живее вечно. Да, това е в Библията. Може да го прочетете и вие самите. Това е абсолютен факт. Това, което ви казах преди малко и прекъснах заради музиката, е точно това. Че всеки, който се е родил, ще живее вечно. Но знаете ли, има само две възможности. Две възможности. За всеки един човек са само две възможности. Кои са те ли? Едната възможност е да се обърнем към Бога. Той ни вика. Той вика всички хора. Да се обърнем към Бога,
да следваме това, което Той ни заповядва, то е записано в тази Библия, и да вървим в правилния път, който е тесен, усеян е с страни, не с рози, но пък води във вечен живот, във вечно щастие. Това е едната възможност. Вечно щастие, вечен живот. Повтарям, всеки, който се е родил, ще живее вечно. Това може би много от вас не сте го чували, но то е точно така и е писано в Библията. Прочетете си Псалм 82. Ако запомните, после си прочетете във вашите Библии. Надявам се, че имате Библия. Псалм 82, който псалм Исус цитираше на фарисеите, когато го обвиниха, искаха да го убият с камъни, защото той каза, че е син на Бога. Братя и сестри, нека да сме с нещо абсолютно наясно. Всяко нещо, от Битие 1 глава 1 стих пише, че всяко нещо е според вида си. Нали? Както казвам, давам винаги този пример, жирафът не ражда слонове, слонът не ражда мишки. Черешата не ражда праскови, прасковата не ражда дини, а пък динята не ражда домати. Всяко е според вида си. Съответно, ние сме човеци, нашия вид е човек. Сина на човека е човек. Сина на лъва е лъв. Сина на тигър е тигър, сина на слона е слон, сина на жираф е жираф и така нататък. Какъв тогава се оказва, че е синът на Бога? Поради това, че Исус каза, че е Божий син, те искаха да го убият с камъни и той каза, защо искате да ме убиете с камъни? Толкова много добри дела ви показах, затова ли искате да ме убиете? Те казаха, не за добри дела, но за това, че ти, който си човек, правиш себе си Бог. Те разбираха едно нещо, те много работи не разбираха, но те това го разбраха. Синът на Бога е Бог. И така, тогава Исус им цитира, заради това искаха да го убият, тогава Исус им цитира именно този 82 псалм, където пише: аз казах, богове сте вие, всички сте синове на Всевишния. Какво значи това? Но пак казвам, че ще умрете както умират човеците и ще паднете като един от князете. Кой падна? Сатана падна. Той беше един от князете на третото небе. Сестри и братя, това е много важно да го разберем. Отново повтарям, всеки, който се е родил, ще живее вечно, но има само две възможности. Две са, не са повече. Няма трета. Аз ще си умра, ще си бъда мъртъв, край с всичко свършва там. Не е така. Нали ще има възкресение? Това може би сте чували. Първо възкресение и второ възкресение. Първото е само за праведните починали. Второто възкресение в края на милениума, страшния съд, чували сте, може би, ще бъде за всички останали. Някои могат да преминат добре през съда, някои, които са невинни били и така нататък. Но вие не искате да чакате до тогава. И на този страшен съд някои ще бъдат осъдени. Поради делата си. Защо ще бъдат осъдени? Ами когато човек върши зли дела, какво може да очаква? Каква награда би очаквал? Прочетете си Еклесиаст 12 глава, 13 и 14 стихове, после си запишете си, после си ги прочетете, вижте. Всеки ще бъде съден според делата си. И всяко дело, добро или зло, ще бъде изкарано на показ. Нищо няма скрито за Бога. Нека да сме наясно, Той знае нашите мисли дори. И така. Каква награда бихме получили, ако нашите дела са против Бога и човеците? Много неприятна. Огненото езеро на вечни мъки. Може би сте чували за това нещо, може би не знаете. Едно езеро с някакъв огън вътре ще бъде до Иерусалим, тук на земята. Само че ще има достатъчно място за всичките безумци. И това езеро ще гори вечно и който попадне там ще бъде вечно на вечни мъки. Някой ще каже, как така, нали ще изгориме? Не, ние ще имаме ново тяло. Какво е то? Аз не зная. Не ни е дадено да знаем, но пише, че ново тяло, което не може да бъде убито, унищожено и така нататък. Ние ще си бъдем ние. Ще си изглеждаме както си изглеждаме ние. Ще знаем, че сме ние. Ще чувстваме, че сме ние. Ще знаем всичко това. Но ще бъдем на вечни мъки поради какво? Поради нашето безумие. Сестри и братя, това е, което трябва много добре да разберем. И така, коя е нашата надежда? Нещата в света отиват към своя естествен край. Човечеството не иска да започне да разсъждава. Човечеството изпадна в съвсем детински години.
управниците на света, както и казва и Мартин Армстронг, може би знаете кой е той, може би не знаете, човек, който съветва по икономическите въпроси всякакви правителства в света. И той казва, никога през живота си не съм виждал толкова глупави хора да управляват държавите. Действително, така стоят нещата в момента. Войни, военни слухове, виждаме ги постоянно. Защо хората стигнаха до това положение? Поради злите си дела. Когато човек премине една линия, която не бива да преминава, тя е поставена от Бога и е различна за всеки един човек, то тогава Господ го предава на развъртен ум. Има много примери в Библията. Погледнете първият цар на народа Израел, цар Саул, чернокож човек, те са чернокожи хора, естествено. Погледнете какво стана с него и защо стана това нещо. Когато човек премине тази линия, нещата се променят твърде много и твърде в лоша светлина за този човек. И така, това, което идва, ние не можем да го спрем. Той идва все по-бързо. Това лято ще видите неща, които не бихте искали да ги видите. Народе български, обръщам се съвокупно към целият наш народ, който гледа после, моля, обърнете внимание какво ще кажа. Няма време. Времето изтича. Това е краят. Времето, в което живеем, е краят на управлението на човека над земята. Отец и Господ Исус са дали на хората да управляват сами себе си за 6000 години. Това са 6 дена, защото Петър ни обяснява във второто Петрово послание, че един ден за Бога е 1000 наши години. Ние сме в края на 6-та хилядна година. Човекът се изложи. И 3 сина на Ной след потопа имаха възможност да управляват света и 3 синове се изложиха. В момента управляват белите хора. Наследниците на Яфет, който е баща на всички бели хора. Хам е баща на чернокожите, но не на народа Израел. Народа Израел идва от Сем. Семити или Сем. Така, и много други народи идват от това, но народа Израел също е чернокож народ. Но, както и да е. И 3 сина на Ной виждаме докъде докараха нещата. Както казваме на български, до подкривата круша. От тук нататъка вече няма време. Народе български, погледнете цените в магазините. Погледнете как от 20 лева стана 20 евро. Би трябвало да бъде 10 евро, но стана 20 евро. Погледнете цените на бензина. 8 долара е за литър. Ако трябва да... Извинете, за галон. Ако трябва да сме конкретни. 2 и нещо е бензина, 2 и там колко не знам е дизела в България, знам това нещо горе-долу. Погледнете колко струва бензина, дизела в Европа, погледнете добре. Също от порядъка на 8 лева и нещо. Което беше в левове, ако говориме. Нещата са много бързо развиващи се и не за добро. Но отново казвам, това лято ще видим неща, които не бихме искали да ги видиме. Добре. Ще дойде глад. Много хора не разбират, че това, което ядем в момента, то е производство от миналата година. Това, което тази година трябва да се произведе, няма да се произведе, голяма част от него няма да се произведе, така че до година ще има липса на много храни. Но при положение, че няма дизел, изобщо рафтовете ще се изпразнят в магазините. Защото как ще стане снабдяването? Без автомобили, без камиони, без венове и така нататък, без корабите, без влаковете, как да стане това нещо? Нали? Това са съвсем логични неща, икономистите го казват. Има вече и на български професори говорят и в България какво се очаква. И това са така нещата, защото аз сравнявам. Аз слушам много източници. И действително това идва. Тук в Америка вече дизелът на някои места е 7 долара мина за галон. Какво става с транспортната индустрия в Америка? Знаете ли? Всичко ще се срине. Сриват се нещата. Все по-трудно става. Много фирми фалират. Така наречените тракинг компании. Нали? Които са тия големите камиони, дето сте виждали по филмите. Сестри и братя, тогава какво трябва да правим ние като отделни индивиди, които нямаме власт да променим нещата в света? Има нещо, което е много важно, което можем да направим. Да променим себе си. Това е, което казах в самото начало. Да променим себе си. Да се опитваме да бъдем добри, а не зли. Да пребориме злото в нас, защото всеки човек има някаква злина в характера си. Да пребориме зависта,
За какво завиждаме? Някой си купил по-хубав автомобил от нашия и какво от това? Значи, ако ние служиме на Бога, Бог ще ни даде това, което ни е необходимо. Как е Божията молитва? Дай ни ежедневния хляб. Ако днес имаме хляб и утре имаме хляб и от други ден имаме хляб, то какъв е проблема? Какво ще искаме? Покрив над главата, хляб на масата, какво още ни е необходимо? Помислете малко на това също. И така, каква е нашата надежда? Когато сме с Бога, Бог е с нас. Нашата надежда е, че ако продължим в правилния път, т.е. да пазим заповедите на Бога, някой ще каже кои заповеди, нека да направя едно кратко отклонение. 10 заповеди, сестри и братя, 10 заповеди. Ето, виждате тук една картинка. Моисей държи двете каменни плочи. Виждате ли? Ето. Това е Моисей, разбира се, чернокож човек, държи двете каменни плочи с какво? С 10 заповеди, написани от двете страни, лично с пръста на Господ Исус Христос. Това е завета, това е Стария завет, това е Новият завет. Няма нищо ново в Новия завет в Библията. Заветът е един и същи, 10 заповеди. Това го пише в Второзаконие и на други места го пише в Стария завет, така че това е заветът. 10 заповеди. Това трябва да пазим. Какво още? Здравния закон. Току-що миналата събота представих урока Здравния закон в събранието, Светото събрание, където винаги се събираме. И представих какво бива, какво не бива да ядеме според това, което казва Бог. Не според това, което ние си мислим. Здравния закон трябва да пазим, също кое още паската и празниците във времето им. И така, ако това правиме, то Господ ще бъде с нас. Ако ние не искаме това да правиме, защо Той да бъде с нас? Той мрази нечестивите. Ако ние не желаем да пазим тези заповеди, то ние сме сред нечестивите. Ние си вършиме зли дела и имаме удоволствие от тях. Затова казвам, ние трябва да преборим себе си, да променим нашият характер. Виждате ли, не е много сложно. Не казвам нещо, което е, както казват, космическа техника, нали? И трябва да бъдем завършили, не знам си какъв университет, за да строиме космически кораби и така нататък. Не, това не е нищо сложно. Просто трябва да четеме и тази Библия, и тази Библия. И, ето, това е Библията. И да пазим това, което пише в нея. И когато ние правим това, то Господ Исус ще бъде с нас. И Той е нашата надежда. Че, нали, Исус е капитанът на нашето спасение. Когато говорим за спасение отново, спасение от какво? От това ужасно огнено езеро, където ако попаднем, ще бъдем на вечни мъки. И така, сестри и братя, в света идват много сериозни неща. Гарантирам ви, че Европейския съюз няма да се разпадне, защото той е в Библията. Европейския съюз, тук е в тази Библия, Европейският съюз е възстановената Римска империя. Няма да се разпадне. Много икономисти, политици казват, аз на границата на разпада Европейския съюз ще се разпадне. Да, ще се сменят някои правителства в някои държави категорично. Но Европейския съюз е възстановената Римска империя и ще играе последната изключително важна роля в последните събития, защото Европейския съюз е възстановената Римска империя и те ще започнат Третата световна война. Днеска научих, че Испания казва, че трябва вече Европейския съюз да има своя армия. Братя и сестри, нека да сме наясно. Нещата са много сериозни и те се подготвят и отделят много пари, за да имат своята армия. За новите благодаря за посещението. Аз съм българин, пастор съм в църква на Господ Исус за България и говоря на български, на моя български народ. Както казах, I can speak English also. I live in United States. I can speak English also. If I see that there is interest about the English-speaking people around the world, I'll speak the same things on English because we are living in the last days of the human rule of the world. And it's coming, the things that are happening in the world are very serious and many bad things are coming and we will see them in this summer. In this summer. You will see things that you didn't want to see. Okay? But now, thank you so much for this that you decide to check what is going on here. We are the Church of Jesus for Bulgaria, official church. Church of Jesus Christ for Bulgaria. Thank you so much.
I'll continue now on Bulgarian language. Трябваше само да обясня, извинете ме, само трябваше да обясня, идват много хора, виждам, че идват все повече хора и трябваше да обясня на английски, защото виждам, че идват много хора на английски, английско говорящи изглежда, да обясня какво правя в момента. А в момента аз се старая да поговоря с българският народ, с моят народ и да обясня, че няма много време за чудене. Народ е български. Следваш всякакви химери, всякакви врачки, гледачки, екстрасенси, всякакви измислици, басни, пълна ти главата по телевизиите с всякакви пропаганди, лъжи, измислици и какво ли не на най-елементарно, бих казал, глупово ниво. Крайно време да започнете да разсъждавате самостоятелно, да проверявате всичко, което някой ви казва. Дори и аз, няма проблем, проверете. И така, когато ние се движим, както Господ Исус, Отец и Господ Исус са ни заповядали да се движим, то тогава ние сме с тях и те са с нас. И тогава нашата надежда е в капитана на нашето спасение, Исус Христос, Jesus Christ. В такъв случай, ние можем да разчитаме, че ако ние изпълним нашата част, т.е. да пазим техните заповеди, заповедите на Отец, дадени чрез Господ Исус, защото така работи Отец, то те ще ни доведат във вечният живот и ще живеем във вечно щастие. Както казах, Европейския съюз е възстановената Римска империя и те са тези, които ще започнат Трета световна война. Още нещо, което бих искал да напомня да наблюдавате, какво става в държавата Израел. Третия храм ще бъде построен. Някои казват, ние сме храма, други казват, няма да има такова нещо. А пък аз ви казвам, това го пише и тук в тази Библия, и във второто Солунце и така нататък. Павел го обяснява много ясно. Исус го казва в Матей 24 глава, повтаря се в Лука и така нататък. В Евангелията, това, в Данаил е писано, това ще стане. Трети храм ще има, те се подготвят за построяването на третия храм и третия храм е основно пророчество за края на времето. Кое време? Края на управлението на човека над земята, брати и сестри. Трети храм ще има и тези неща ще ги видим с очите си. Но за сега толкова благодаря ви за вниманието. Ще продължавам тези кратки видеа на TikTok. И както казах, ако видя, че няма интерес сред българският народ, ще продължа на английски език, защото там ще има интерес и тук ще идват много хора. Нали? А ти, народе български, помисли на къде си тръгнал и на къде отиваш, откъде идваш и на къде отиваш. Защото времето наистина е много кратко. И очаквам, за съжаление, с дълбоко съжаление, и така го казвам, очаквам и за нашата родина, за България, не добри неща да се случват в близко, много близко бъдеще. Лятото ще видите неща, които не бихте искали да ги видите. Съответно, годината естествено след лятото ще продължи. Ще стават септември месец пълен срив на икономиките на Европа. Съответно, 27 година ще бъде много по-зла и оттам нататък все по-зле ще вървят нещата. Подгответе се за това, което идва. Идват големи проблеми. Много сериозни проблеми. Храна, вода, имате нужда, ще имате нужда от това нещо. Добре помислете по това нещо. Мога да ви дам доста статистики, но достатъчно за сега. Имах да кажа някои неща, които казах. Благодаря ви за времето, за вниманието. Ще се видиме естествено утре в четвъртък на Фейсбук, на моята страница на Фейсбук, на моя профил на Фейсбук, с сесията въпроси и отговори по Библията. Това е 294-та сесия. Помислете малко на този номер. Ще отговоря на вашите въпроси. Намерете ме на Фейсбук, които желаете да научите повече неща. Намерете ме на Фейсбук. Георги Шуманов съм. Джордж Шуманов се казвам. Джордж Шуманов на английски. Намерете ме на Фейсбук. И идвайте да слушате, идвайте да задавате въпроси и ще ви дам отговорите. Аз отговарям на всички въпроси от Библията за света, за живота. До сега сме минали, както казах, 293 сесии плюс една извънредна и съм отговорил на всички ваши въпроси. Имам и канал на YouTube, както и блог. Но заповядайте на Facebook. Имаме и наша страница. Може би скоро ще започна да предавам от нашата интернетна страница. Много добре е направена и всичко останало.
ще реша кога да започна това нещо да го правя. Още веднъж благодаря ви за вниманието, за времето и надявам се да ви видя на Facebook, на моя канал на YouTube и отново тук на TikTok. Обилните Божи благослови на всички вас. Бъдете живи и здрави. Вие, вашите близки, вашите, естествено, деца, приятели. Времето е кратко. Обичайте се, братя и сестри. Обичам ви, народе български, обичам моята родина, затова се старая да правя това, което е по моите сили. Аз съм патриот, български патриот и правя това, което мога. А това, което мога е да се старая да променя съзнанието, защото всичко се започва от тук, от умът. Съзнанието на място ли е, всичко друго става много по-лесно. Разбираме се, обичаме се, помагаме си и така нататък. До виждане!